Здравейте и добре дошли в общината на свободата, община Ветрино. В днешното видео ще разгледаме какво може да намерите в нашата община и защо сме я кръстили по този начин. Също така, защо самата община цели да стане Швейцария на Балканите и да има човек възможност да се развива, да живее спокойно и да е сигурен, че той и семейството му са защитени тук в община Ветрино. На първо място, сигурност за вас и вашето семейство. Тук няма престъпност, няма местни дерибеи, няма наркотици и сме успели да премахнем този тип неща, които ги има в големият град и дори много населени малки места. Също така, когато става въпрос за сигурността, допълнително нещо, което може да намерите е гражданско общество, което всеки един човек, който участва в обществото, се грижи за това да няма престъпност. Като как става това нещо? Всички участваме и имаме изградена система за съобщения при нередности, при нарушители на закона, хора, които карат пили или пък вземат наркотици или пък се опитват да предлагат наркотици. Така че това е още един фактор, който е много важен в днешно време – гражданското общество. Освен сигурността за вас и вашето семейство, тук може да намерите много стоки и услуги, които са от първо качество. Ето, например, имаме собствена изградена кухня, която може да захранва цялото село и когато ви се наложи да имате някакво събитие, например, или пък да нямате време да си изготвите вие самите, можете да поръчате от нашата кухня, която сме изградили за цялата община. Също така магазин с натурални продукти, които няма пестициди, няма препарати и продуктите, които вътре се предлагат, са от местни производители и не само, и са такива, които ще ви помогнат да живеете един по-качествен и здрав начин на живота. В общината също ще намерите и ферма на храна от село, където се произвеждат качествени и натурални зеленчуци, които подхранват и магазина, и кухнята, за която споменахме по-рано. Също така, разбира се, може да се възползвате и от разходка и почивка със семейството си в исторически парк. Там ще намерите разнообразие от активности и ще можете да се запознаете с нашата велика история. За любителите на почивката пък тепърва се изграждат няколко спа комплекса. Единият ще се намира в хижа много близко тук до село Неофит Рилски. Там ще има малък спа комплекс. В Староселец се изгражда спа комплекс и комплекс от минерални извори само на 10 минути от село Неофит Рилски. Не по-малко важно за разпускането са и различните видове активности, които може да намерите в община Ветрино. Ежегодно тук се организират много международни събития. Едното, например, е Международен античен фестивал, който се организира всяка година и идват участници от различни страни. Също така, международна изложба на картини, които отново участват художници от най-различни страни. Например, също така се организира маратон. Отделно организират се всеки месец различни семинари, с които човек може да развие себе си, личността си и да стане един по-стойностен човек. Един важен елемент, разбира се, за всяко едно семейство е образованието на децата. Тук, в община Ветрино, ще намерите училище, което се развива постоянно и идват млади учители, които взимат все повече групи деца. Тепърва предстоят да се организират детски лагери за опознаване на историята. Също така, възстановяваме детска градина, която да стане една възможност за малчуганите да се развиват още от ранна възраст. Всички знаем
поговорката, че ние сме средното на 5 човека, с които прекарваме най-много време. Точно поради тази причина тук в община Ветрино ще намерите много млади семейства и хора, които търсят развитие и искат да живеят един спокоен и стойностен начин на живот. И не на последно място, възможност за предприемаческо развитие, свободно, в което човек да знае, че има свободата да работи и да твори, без да дойде някой голям дерибей да му вземе бизнеса, без да го саботира някой човек от средата, а възможност за честност и творене и развитие на бизнес напълно свободно в цялата община. Това бяха някои от нещата, които ще намерите в общината на свободата, община Ветрино. Тук целим да станем Швейцария на Балканите. Ако искате и вие да бъдете част от този процес, заповядайте.